Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Коронавирусът или Пловдив, кой е по-силен? Ще отговаря Здравко Димитров, кмет на Пловдив ГЕРБ. Беновска пита. И с огромно удоволствие казвам здравейте, господин Димитров, във виртуална връзка сме. Кмета на Пловдив, Здравко Димитров от ГЕРБ. Коронавирусът или Пловдив, кой е по-силен? Пловдив е по-силен. Пловдив е вековен град. Пловдив ще оцелее и след вируса. И ще бъде по-силни и по-задружни. Кое ви дава основание да сте толкова уверен? Пловдив е вековен. Пловдив е един от най-старите градове на Европа. Надживял е Троя и Микена. Ще надживеем и вируса. Бъдете сигурни в това. Какво ви обръгваха нещо днеска? Не можах да разбера преди ефира. Какво се е случило днеска в Пловдив? Много разхождащи се ли? Какво ли? Не точно мен. Имаше една... То не е и заповед, че могат да работят магазините по главната улица, с което аз категорично не съм съгласен. Кои магазини? Да продават гащи, чорапи, рокли? Точно така. Това търпи отлагане на областната управителка. Каза, че могат да работят, с което аз категорично не съм съгласен. А Даника Назирова тя е издала. Така ли? Да. Аха. И какво, сблъскахте ли се? Нали сте уж партньори и приятели? Не сме се сблъскали, просто аз няма как да се сблъскам с човек, който не е ходил в казармата. Искри за връзмяща. Тук става въпрос за военно положение, за дисциплина, за неща, които трябва да ги спазваме всички. Има национален щаб, който предприема мерки, които ние трябва да спазваме. И ние се придържаме към тези мерки. Това само ще кажа. И гарантирам, че от утре Пловдив ще почувства, че ще има по-здрави мерки. Трябва наистина да предприемем по-здрави мерки, за да може да вируса да... Какво точно имате предвид, господин Димитров? Да ограничим излизането от къщи, защото наистина в Столипиново, когато е хубаво времето, хората излизат, че Кермахала също, органите на реда непрекъсно са там, но дисциплината е на по-ниско ниво. Това е истината. В непрекъснат контакт съм с старши комисар Рогачев, с генерал Матеев, генерал майор Матеев, но минават, предупреждават хората, разпръскват се и след това пак излизат. Миете ли улиците? Моля? Миете ли улиците? Да. Кога? Да, сега се обаждат. Непрекъснато, обажат... не само улиците. Обаждат се, че не миете улиците. Не, мием улиците редовно, даже извънредно мием улиците. И в Столипиново, и в Шкермахала допълнително си мият улиците с дезинфектанти, с шампуан. Правим каквото ни хуни, даже и повече, но все пак трябва да има дисциплина. Това е истината. Днес са съставени 92 акта. За какво? 65 предупредителни протокола на хора, които излизат, които трябва да се стоят по домовете, които се събират на групи. От утре ще затегнем още повече мерките. Добре, как се развиват политическите противопоставения? Вие се явявахте срещу кмета на БСП Пловдив в състезание за кмет на Пловдив. Сега пък Георги Гергов, областния управител на Пловдив, е един от най-големите дарители и полевата болница ще бъде в Пловдивския панаир, на който той... Тя е в залата. Тя е в... Нямаме драма на тази основа. Нямаме събрах депутатите на Пловдив. Зала Клоудрум. Чуваме ли се нещо? Загубихме звука, колеги? Колеги? Ако е нужно, изберете го, господин Димитров, само на линията на телефона.
на другия тъм. Чуваме се, ало. Сега се чува, да? Я повторете сега за полевата болница. Значи, полевата болница всяко обстоятелство с параван. Няма допир до другото легло. Само за сведение ще кажа, че в Австрия са по две леглата. В Панаира, полевата болница в Австрия. Изпълнена е по всички правила и това е благодарение и на господин Гергов. Ние в Пловдив нямаме, аз дори събрах всички депутати от всички парламентарно представени групи и взехме решение да направим, ние нямахме... Ало, чувам ви. Чувам ви много добре, слушам ви. Нямахме лаборатория. Всички единодушно взехме решение, че наистина Пловдив не може да остане без лаборатория. Е, да, Георги Гергов. Лабораторията Гергов, след 10 дена ще бъде факт. Георги Гергов именно това финансира изграждането на лаборатория за коронавирус с резултати, да, до 2 часа. Да, и тази лаборатория ще остане и след това да работи. Обичайно ли... Ще има съвременна лаборатория. Той дарява, доколкото беше излязъл в съобщението, 300 000 лева за най-висок клас апаратура и 1000 предпазни комплекта за медиците в Пловдив и 10 000 за националния кризисен щаб. Точно така. Точно така. И е готов да дари и още неща. Да, така е. Какво ви научава коронавируса сега като управляващ? Че трябва да бъдем единни, че наистина в случая партиите са излишни. Това го видяхме и в Народното събрание. Не трябва да си противопоставим. И колкото по-бързо някой разбира, че трябва да сме единни, защото само така ще победим. Кого ще победим? Това ще победим пандемия. А не дай си Боже в бъдеще да се случите други неща. Българският народ трябва да бъдем единни. Виждате, тук се справяме добре. Благодарение на мерките, предприети от националния щаб, в лицето и на господин Борисов, в лицето и на генерала. Мутавчийски. Мутавчийски, точно така. Мутавчийски. Той човек наистина направи много. Направи много. А като споменахме, и че... И не само той, всички. Като споменахме дарението на Георги Гергов за лабораторията, къде, какво, как ще стане точно практически? Тя вече се изгражда. В инфекционна болница отредихме терен, вече се изгражда и тук до 10 дена вече ще бъде факт. Аз следа всеки ден нейното строителство, осигурени са и машини, осигурени са и хора, които ще работят вътре. Така че наистина тя ще заработи не само в този труден период, а и след това ще работи. А въобще каква е готовността на болниците в Пловдив? Имаме готовност някъде около 1000 легла осигурени. В различните има и частни болници, в две общински болници, в държавни болници. Готови сме, наистина имаме нужда от респираторни апарати, осигурили сме маски, предпазни облекла, всичко, което необходимо, го правим. Но все пак винаги има нужда и от помощ. Ние сме дали, има хора, които се отзовават и помагат. Да се надяваме, че ще се справим с кризата. Извинявайте за въпрос... сигурен, че се справим. Извинявайте за въпроса, но се наложи оня ден и вие да се намесите лично. Кои? Моля? Оня ден се наложи и вие да се намесите лично, но ще се изразя малко на жаргон. Големите рикати, които протестират на контролно-пропускателните пунктове на Пловдив. Как ще се укроти тази хитроумност на българина? Всичко е наред. Трябва да ви кажа, че предния режим, когато показваха удостоверенията и минаваха, мисля, че беше по-добре. Сега, когато трябва да ги дават, си създават усложнение, трябва да се взимат от служителите на реда, след това
това е един контакт, ненужен контакт, който пък после взимат ги, съхраняват ги някъде, не знам. Има хора, които са го решили това. За мен, ако питат мене, е по-добре първият вариант, когато... Вие видяхте, че по ваше предложение вече не се остават тия декларации, а се показват. Точно така. Това е правилният вариант. За мен това е правилният вариант. Не виждам защо е необходимо да се взимат от хора. Това е допълнителен контакт, предаване на инфекции, после съхранява защо. На кой е необходимо? Не знам кой го измислил това. Okay. Но мисля, че това е по-добрият, по-работещия вариант. Хората наистина трябва да ходят на работа, да си прибират по домовете по-бързо, за да нямат, да няма ненужен контакт един с друг. Един последен въпрос, моля. Той е актуален. Обсъждат се мерките за финансовите мерки, с които могат да бъдат подпомагани бизнеса и гражданите. Кие, току-що в началото започнахме, че Дани Каназирева, областния управител, разпоредила да се отворят магазините по главната, пък вие сте против и с основание. Какви са мерките, с които вие сте в състояние Пловдивската община да подпомагнете малкия и средния бизнес? Ние сме от първите, които отменихме тротуарното право. Отменихме таксите в детските градини. До времето, в което сме невъзможност да посещават детските градини. Отменихме културни мероприятия, спортни мероприятия. Няма да се дават пари за това. На творците, които ползват общинския ателиета, отменихме наемите. В това отношение, мисля, че те ще разбиране, надявам се след време и ние да срещнем разбиране като община, защото наистина зелената зона отменихме, синята зона, всичко е в полза на гражданите. Мисля, че след това ще срещнем разбиране. Наистина трудно е за бизнеса, на всички ни е трудно. Пак казвам, трябва да сме единни, за да може да преодолеем това препятствие. Необходимо, пак казвам. Много ви благодаря за този... Ние ще го направим като екип, като община. Много ви благодаря за този разговор. Желая ви... Аз също благодаря. Здраве. И ще държим връзка и ще се чуваме пак. Да, благодаря и аз. Благодаря ви. Разговарахме с Здравко Димитров, кмет на Пловдив от ГЕРБ. Кратка рекламна пауза и предстои виртуалната ни среща с министъра на труда и социалната политика Деница Сачева. Коронавирусът ще ни остави ли без заплати и пенсии? Беновска пита.